Е прекрасен град, от който ние сме възхитени. Първо, по отношение организацията на фестивала. Второ, по дисциплина на хората и чистотата, която виждаме. Личи си, че е град с много богата култура и с много, много голяма история. Благодарим ви. Благодарим на хората, които ти посрещнаха, благодарим и на хората, които организират това огромно събитие, наречено Европеада. Ние ви харесваме. You can tell us something more. 10 seconds. 10 секунди. Thank you.